Аз съм Анатолий. Представлението. Пропусти всичко, дори още не съм се облекал. Какво да облека? Ще облека това. Взимам тази чанта с мене. Взимам и книгата на Синтопия, ако нещо стане. Така. Тръгваме така. О, не сега, имам работа. Точно сега ли намери да светне? Обратен завой. Да започваме. Така, спокойно. Мисля, че разбрах. Кажи си паролата! Самотен път днес те зове. Открий какво в чудо те влече. Работя към преземяването си, но пак става така. Да си припомни предизвикателството. Самотен път днес те зове. Открий какво в чудо те влече. Какво ли означава? Да питам някое дърво. Да полетим? О, не мога да летя. Колко съм глупав. Тогава да ходя. Здравей, дърво! Би ли било така добро да ми кажеш дали мога да намеря това предизвикателството ми? Дървото ми каже, че има друго дърво, което е паднало и трябва да взема листа оттам. О, горкото дърво! Няма да боли, ще откина малко. Добре, а къде да го скрия сега? Мисля, че тук е добро място. Така си мислиш ти, що че победиш. Ей, какво ми направи? Коя си ти и какво искаш от мен? Аз не съм дух. Аз съм Горгона, глупак такъв. И разбрах за твоите ти няма да победиш. Аз ще те убия. Ха-ха-ха. Горгона, боя се, че няма да дойде с теб. Къде изчезна този? Пак загубих. Че гривната светна на време, иначе щеш да съм плячка на Горгона. Изпълних моето предизвикателство. Да тръгваме.